кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. С участието на университетски преподаватели в областта на хореографията и хореографи с дългогодишен стаж от три държави – България, Гърция и Северна Македония – се състоя семинарът на тема «Руса ли? Минало, настояще и бъдеще». Инициативата и организацията за форума бяха на Петричкото сдружение «Руса ли?». Положително се прие този нов подход от всички участници. Изразена беше надежда, че подобни срещи ще се случват и в бъдеще. Ролята, най-важното, за което го правим това нещо, е да се покажат приликите и разликите между русалите в Македония, русалите в Гърция и нашите русали в Петрич. Това е идеята на това нещо и на това събитие като цяло. Господин Занчев, има ли допирателни или повече различия между русалите, русалийството в трите съседни държави? Много са относителни нещата, как всеки регион, както е характерно, си има своите прилики с нашите и разликите, но не може да кажем, че има пълна прилика или пълна разлика. Всичко се допълва. Има както своите прилики, така и своите разлики. И тези въпроси трябва да се изчистят сега? Надявам се да се изчистят или да не ги задълбочим още повече. Надявам се да ги изчистим, но даваме началото на една много добра така приятелска, за приятелски срещи, която е между трите държави. И се надявам това да продължи за в бъдеще, за да гостуваме и ние на техни форуми такива и това нещо да се разпространява и за напред. По очекуванията си секогаш да имаме средби, секогаш да имаме културна сработка. Русалиите от овој предел, русалиите от Македонија, много важно и много битно да имаме културна сработка, односно да ги разменуваме сите наши нови, современи и традиционални согледувања. Јас се надевам дека следната година ќе биде во нашата држава ова манифестација и се надевам дека многу поголема сработка ќе имаме. Можем ли да кажем, че има един общ корен на русалите в България, Северна Македонија, Гърция? Абсолютно, тоа било еден голем етнички предел, голем предел каде што биле познати русалиите, каде што русалувале, односно каде што се движели низ тој простор, е многу нормално да има заеднички белези. Јас и денеска на оваа трибина, каде што ќе зборувам за заедничките белези во однос на игрорните традиции, во однос на облековната култура и во однос на обредите. Είμαστε ιδιαίτερα χαρούμενοι που γίνονται τέτοιες εκδηλώσεις, γιατί τα έθιμα, η χώρα, ο πολιτισμός ενώνει όλους τους λαούς. Казват, че са, че е много радостен, че се случват такива срещи, които ни водят по-близо един до друг народите, които сме в края на краища наоколо. Επίσης, διαπιστώνουμε ότι μεταξύ μας έχουμε πάρα πολλά κοινά στοιχεία. Също така, казват, че вижда, че имаме много общи неща между нас. Точно така. Различията кои са, как ги представят? Диафорес ехи. Диафорес. Диафорес στην τέλεση κάποιων εθίμων, δηλαδή στο πώς γίνονται κάποια έθιμα. Υπάρχουν κάποιες μικρές διαφορές, αλλά υπάρχουν και πολλά κοινά. Има някои малки разлики в това как се извършват самите обичаи, но има и много общи неща. От българска страна в семинара участваха академик Иван Симеонов, фолклорист, както и Христо Димитров от ансамбъл Българе. Участниците във форума «Русали, минало, настояще и бъдеще» бяха приветствани от депутата Костадин Стойков и от директора на дирекция в община Петрич Илияна Попова. Надявам се, днешното събитие се превърне в традиция, която ще надграждаме и развиваме. Искам да ви уверя, че русалиите в лицето на общинска администрация и кмета господин Бръшков, както и аз като народен представител, имат нашата пълна подкрепа за всичко, което е необходимо да направите. Това, което се случва днес в музея, е резултат на дългогодишни усилия на русалиите и, разбира се, с подкрепата на общинска администрация Петрич, а вече и в лицето на нашия народен представител. Веднага след форума русалийски групи от трите държави – България, Северна Македония и Гърция – представиха хореографиите си на сцената на градския площад в Петрич. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.